Здравейте! Сега съм тук на гости и видях много хубави домати и реших да питам, нали, кой ги отглежда, и доколкото разбрах, една възрастна дама, баба, се грижи за тях, и тя е, помолих я да я попитам няколко съвета, тъй като обичам да вземам съвети от по-възрастните хора. И само погледнете за какво става въпрос. В момента сме началото на месец юни, това са ранни домати. Погледнете за какво изобиле, колко много домати. Добре, нека започна така. Кога си ги засадила? Горе-долу към 25 януари съм сложила расада, семената. Расада 25 януари, добре. Да, към 25 януари съм ги сложила. И като станаха в къщи на топличко, в кофичка. В кофички, в къщи, на прозорце, на топличко. И съм ги гледала до... На 1 април съм ги разсадила. Добре. 1 април. И съм се грижила за тях до сега. От 1 април. В момента сме 6 юни. Да, 6 юни. На 6 юни. Съм ги разсадила. И само... Иди си ми там. Не, той. Само секунда. Виж, супер, не, тук е идеално. Да. Добре, това, което забелязвам, искам веднага да питам. Тук много интересно виждам по листата, е останало... Напръскала съм ги с бордолеза. С бордолеза в отпалото. Син камък. Ива. Това е класически, едно време много е използван. В днешно време почти не го виждам. Едно време, още малка съм била, помня, имахме градина. Само с бордолезов разтвор се пръскаше, с нищо друго. А сега не може да се спасиме от разни набези на... Обаче твоите домати изглеждат перфектно. Еми за сега са перфектни, да трябва, искат па да се пръскат. Ама... А, така, да питам. Па да се пръскат. На колко време пръскаш, кога пръскаш? Ами трябва да се пръскат горе-долу през 2 седмици, ама... Значи 14 дни. Значи закъснях, трябваше по-рано, но нещо... Нищо, въпреки това изглеждат много добре. Тук може да видите, че е... Поливано... Полих. Та сутрин ги поливах. Станах 5 часа и водата спре. Едва ги полях и спрях. А, така. Сутрин рано е станала, ги е полява. Да. Как съм казал, или рано сутрин, или късно вечер, преди вечер, нали така? Да. Преди малко с тебе си говорихме. Тя използва, както виждате, дървени колове. Погледнете, ето тези. Парцалщата. Тя спомена, че е от стари дрехи и така нататък. Стари дрехи, дето ни се носят вече. Ето. Вижте. Всичко се използва. Тук имаме гледане домати, както едно време. Абсолютно всичко се използва от мен. Аз не давам... Не обичам да се хвърля. Не обичам да се хвърля. Супер. Не, много добре. Аз ми харесва да виждам такива неща. Погледнете, тук има... Ето, тук е червено, тук има може бяло, но няма значение. Няма значение. Въпросът е да върши работа. Вижте как е. Предполагам, че домати са около тучат. Най-вероятно. На всяко листо излиза култучи. На всяко листо обаче сега аз съм ги изчистила. Разбира се. На всяко листо, ако някъде може да съм изпуснала, ето го. Ето, от най-само сутрин. Това съвсем малко, ето колчако. Ето го. Ето сутринта, ето къде съм го скъсала, някъде ги изпускам. Погледнете колко хубави домати. Трябва да се чистят култуците, защото нищо не става. Стават като букет и домати стават дребнички. Да те питам за сорта. Какви сте с домати? Рила. Рила. Ранни домати, сорт Рила. Рила са, да. Всичките са един сорт. Е, тия на коловете, всичките до там и то задния ред, те са по-късни, не по-късно. Понеже не ми излянаха всичките семена, ми се видяха малко, след 2 седмици си купих други семена и папо сях рила се в нея отзад. Ама тук сянка, от тия керамиди става сянка и много, много лошо. Вижте колко добре гледен домати, точно както едно време, с бодолезове раствор. Ами ние сме се родили на нивата и така сме си свикнали, не може... Викат продава се, ма купения домат не е като той. Абсолютно, абсолютно. Като стана тълък, искам да видиш домат вкус. Ми аз като гледам така, в много скоро време ще станат. Ще станат, да. Ще бъдеш една от първите тук. Знаеш колко много градини има, които все още няма така домати, пък тебе са вече много заформени. Ами какво да правя? Виж колко много има. Има и още съфтеж, има още домати. Има, те са на четвърта китка вече съфтът. Вижте, на четвърта китка. Първа, втора, трета, ето четвъртата китка. Какви гори ами вече на четвърта китка. Даже едно време това се прекършваше, като се прекърши, то по-бързо да зреят, но няма да го кърши. Няма. Супер е, да? Супер. Добре, питахме те за пръскането, поливането или рано сутрин, или при вечер. Или вечер късно. Да. Добре, рано сутрин, като земята студена, иначе вечер в земята е топла. Слагаш ли някакви обогатители в почвата? Това е много важно също. Не слагам. Слагаш? Амониева си. Амониева си. Само това? Само това. През колко време?
Ами само един път съм им слагала. Само един път съм слагала? До тук само един път съм сложила по малко. Е, че ти е много добре. Много добре вървят, супер подхранена. Уборски тор няма, ако имаш тор. Да, да, ръжи ще се палиш. Станат по-таки. Супер добре. Еми, това са домачите. Надявам се видеоклипа да е полезен и така. Благодаря ти много за това, че ми позволи и ми сподели. Няма нищо, нали сме хора. Супер, благодаря. Чао, чао.